Днес се отправяме към Великата китайска стена. В близост до Пекин има различни участъци, които могат да бъдат посетени, но най-популярни са няколко от тях. Ние се отправяме към Мутиеню, който е един от най-красивите и добре запазени. Там има изградени седалков и кабинков лифт, които улесняват достъпа до стената. Днес е изключително натоварено, тъй като в Китай са почивни дни, а китайците обичат да ги използват за посещаване на забележителностите в страната си. До лифта достигаме след от тези малки автобуси. След 40 минути на опашката и 15 минути в автобуса се оказваме на долна станция на лифта. Великата китайска стена се намира в планината и тук времето може да бъде доста променливо, затова винаги бъдете подготвени с ветровка, леко якенце и дъждобран. След още час на опашката вече сме в лифта и пред нас се разкрива Великата китайска стена. Намираме се на Великата китайска стена. Тълпите днес са нечовешки. По принцип в Китай почти навсякъде има много дълги опашки за изчакване, но този път, тъй като сме заедно с националния празник, просто е нещо невероятно. Искам да ви покажа сега тълпата с всичките и шумове. В Китай е много шумно, между другото. Доста шумна дестинация е. Просто защото има страшно много хора, които постоянно жужжат. И навсякъде има такива високоговорители, мегафони се използват, за да се координират тълпите, опашките на всяко едно местенце. Великата китайска стена има хилядолетна история и е едно от съвременните чудеса на света. Тя е част от световното културно наследство на ЮНЕСКО. Началото на стената датира от 3 век преди Христа, когато първият китайски император Цин Шахуан от династията Цин свързва и доразширява съществуващите укрепления от отделните царства, за да защити империята от постоянните набези на северните номадски племена. С Великата китайска стена са свързани няколко популярни мита. Първият е, че се вижда от космоса с просто око. Това всъщност не е вярно. Стената е твърде тясна и неразличима без специална техника. Интересното е, че този мит съществува още преди началото на космическата ера. Друг популярен мит е, че стената маркира границата на Китай. В действителност тя не следва точната граница, а е изградена в най-трудно достъпните райони с отбранителна цел. Третото погрешно схващане е, че стената представлява една дълга отбранителна структура. Всъщност, тя е система от множество отделни стени, крепости и отбранителни съоръжения, строени и разширявани в различни периоди по време на Великата китайска империя и в продължение на почти 2000 години. Общата дължина на всички участъци е приблизително 22 000 км. Изкарваме 40 минути на стената. По пътя на обратно отново завалява дъжд, който се превръща в градушка. Половин час по-късно вече всичко е изсъхнало. А ние сме вдъхновени, че сме имали шанс да посетим едно от чудесата на съвременния свят. Отдаваме се на заслужен обяд и почивка, преди да се отправим към следващото приключение. Даваме се на заслужен обяд и кратка почивка преди да продължим към следващото си приключение.